Коста хора съм Вало и днес ще играем FIFA Mobile и нека да започваме. И ето ми го отбора. 110. И ето ги днес камерката. В фотография малко дигни телефона. Ето колко количество мачарановци има. Утре ще направим един пак опенинг. Да, тук на всичко. Така че, ай направи челенджите там. Почвай да ги правиш. Фотография, чакай. Какво правиш, мой? Ще видиш. Не купуваш нищо. Утре купуваме, не сега. Трябва да ги запазим работите за утре. Така че хора, гледайте. Утре. Направо утре ще направим челендж мота и паковете. Така че трябва да гледате. Трябва да гледате. Ще е яко, ще е интересно много какво ще ни се падне, какво можем да направим за отборчето. Какво пусна, бе? Head to head. Как head to head, бе? Тото и атаките, бе. И хора, сега ще играем атаките. Ама ранкет ли той? Нали? И това беше от мен, хора. Ако ви харесал клипа, оставете лайки и чао! Чао и от мене.